Здравейте, приятели! Наскоро се замислих върху нещо. Постоянно слушам по-мъдри хора от мене, повече преживели да казват как няма значение какво ни се случва. Важното е ние как реагираме, какво правим след това. Защото много често нямаме контрол над това, което ни се случва. Много неща ни се случват изневиделица, а даже и да планираме, не винаги се получава така, както сме планирали и много често трябва да се адаптираме според ситуацията. Бях на 18 някъде, когато получих първата си алергия. Наскоро си говорих нещо с майка ми и тя ми сподели, че защо така трябвало да се случи, защо са ми се получили тези алергии, как ме ограничавали. Тя естествено от гледната точка на майката ги мисли най-доброто за детето си. Но в този момент аз се изненадах. Изненадах се, защото аз никога не съм приемала алергиите по този начин. Първо слънчевата алергия на 18, след това алергия към други лекарства. Но аз винаги съм гледала на тях като на някакъв коректив. Те за мен означаваха, че не правя нещо както трябва и трябва да почна да го правя по друг начин. Като бях малко, много обичах да се пека на слънце, направо се пържех, което не е много полезно. Но след като получих алергията към слънцето, нещата се промениха. След това получих алергия към някои лекарства и намерих начин да се лекувам с алтернативни средства. Не отричам съвременната медицина, изобщо не става въпрос за това, но не е нужно да пиеш антибиотици за какво ли не, за щяло и за нещяло, както в един момент се получаваше. И просто когато майка ми каза, че се чуди защо така ми се случва, че това ми е пречило, тогава осъзнах, че аз не съм възприемала така тези неща. Аз просто съм гледала на тях по друг начин. И може би това нещо имат предвид мъдрите хора, когато казват, че е важно каквото и да ни се случи, начина по който ние ще реагираме след това. Със сигурност с по-сложните неща, с по-тежките неща, които всеки се изправя в живота си, те са различни. Може би тогава е по-трудно, но нищо не пречи да опитаме. Това е от мен за сега. Ако ви е харесало видеото, може да ме намерите във Facebook и YouTube Be Good, Be Better with Dilyana and Friends. А ние ще се видим, както винаги, следващата неделя.